пред нас ще излезе и един от най-уважаваните български евродепутати. Тя работи за справедлива, екологична и социална политика и защитава правата на жените. Аплодисменти за заместник-председателя на групата на Европейската народна партия в Европейския парламент и заместник-председател на жените на ЕНП Мария Габриел. Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Цветанов, уважаема госпожо Цачева, уважаема госпожо Фандъкова, скъпи дами от Жени ГЕРБ по цялата страна, уважаеми делегати и гости, изключително съм щастлива да бъда днес тук сред вас, сред всички вас, с които заедно през годините работим усилено, споделяме европейските ценности, чийто носител е ГЕРБ и голямото европейско семейство на Европейската народна партия. Споделяме отговорности, споделяме грижи, споделяме радости, но най-вече заедно работим, за да преодоляваме предизвикателства. Затова позволете ми днес с вас да споделя три неща. Искам да уточня, че това, което ще споделя, не го споделям само като своя лична позиция. Споделям го от името на всички евродепутати от ГЕРБ в Европейската народна партия. Като ръководител на българската делегация в Европейската народна партия, за мен е изключителна чест, че всеки един от евродепутатите, тук с нас са и Ева Пълнова и Андрей Ковачев, работим и отстояваме принципите на ГЕРБ. За нас е много важно за това днес да споделим с вас. Най-напред да споделим благодарност, след това да споделим вяра и накрая да споделим мотивация. Благодарност. Благодарност, господин Борисов, най-напред специално за вас. За доверието, което винаги сте имали към организацията на жените. Ваши са думите, че с жени се работи по-лесно. Това вдъхновява, но и това усилва чувството за отговорност. Скъпи дами, правим си изводите. Господин Цветанов, благодарим ви за подкрепата, която непрекъснато давате на жените в цялата страна. Всяка една от структурите може ясно да види защитник на своите позиции и ценности във ваше лице. Това доверие и подкрепа са неоценими. Госпожо Пак, искам благодаря и на вас, за това, че днес сте тук с нас. Някои ще кажат, че ще срещнете най-нежната, но аз бих ви казала, че ще срещнете най-упоритата част от задружното семейство на ГЕРБ. Благодарим ви, че сте тук, за да ни изразите подкрепата си. Искам да благодаря и на досегашния председател на Жени ГЕРБ, доцент Алексиева. Благодарим ви за работата. Благодарим ви за това, че заедно изминахме още една стъпка, още един период от развитието си като партия ГЕРБ и като Жени ГЕРБ. За нас е чест. И искам, разбира се, да благодаря на всички жени от цялата страна. Жени ГЕРБ и политическа партия ГЕРБ няма как да бъдат това, което са без всяка една от вас. И аз ви благодаря от все сърце. След това ще споделя с вас вярата си. Вярата в ГЕРБ и вярата в жените. Най-напред, ГЕРБ доказа, че е най-демократичната партия, даваща заслуженото на потенциала на жените. Затова се иска политическа смелост и ГЕРБ я показва всеки ден. Това е позицията, която защитаваме в Европейски парламент. За нас най-добрата защита на правата на жените и постигането на равенството на половете става чрез отключване потенциала на жените. Ние имаме точно това в лицето на господин Борисов и на политическа партия ГЕРБ. Вярата ми пък в жените идва от това, че те са движещата сила, градивното начало, двигател във всяка една сфера. И вярвам, че и в политиката жената е носител на борбения и на свободния дух, която може да се извиси до ниво на топяща ледове и създаваща съюзи. Имаме прекрасни примери пред нас. Вие, представителите на Жени ГЕРБ, сте въплъщение на този образ. Притежавате градивна енергия, политически хъс и новаторски дух. И аз вярвам искрено, че Жени ГЕРБ е един от фундаментите на политиката на политическа партия ГЕРБ. Вярвам, че ролята ни е приобщаваща, ни е решаваща за една по-устойчива и приобщаваща икономика, за една по-демократична, сигурна и просперираща Европа и България. И накрая искам да споделя с вас мотивацията ни. Споделям с вас мотивацията ни за работа. Мотивацията ни за това организацията на жените ГЕРБ
да не бъде занимаваща се само с благотворителност и социални инициативи. Трябва да сме работилница за идеи за партията, двигател за прокарване на реформи, платформа за задълбочени и новаторски дискусии, сила за борба с клишетата и предразсъдъците, енергия за борба с насилието и всяка друга форма на дискриминация. С вяра в собствените сили, мотивация и креативност ще бъдем още по-градивни и още по-полезни. Затова сме силни. Защото с мотивация и работа отстояваме европейските ценности на политическа партия ГЕРБ. Силни сме и защото мотивацията ни се подхранва от успешните примери. Те и днес са с нас. Госпожа Фандъкова, госпожа Цачева, ще кажа след това само малките имена. Светла, Ивелина, Лиляна, Цвета, Дани. Няма нужда дори да казвам фамилията. Това само по себе си говори. Вие сте наше вдъхновение. Продължавайте все така, за да имаме и ние сили да ви следваме. И накрая искам да споделя с вас увереността си, че всички цели, за които работим, няма как да ги постигнем без мъжете. Имаме нужда от повече мъже, които да бъдат защитници на правата на жените. Вярвам, че можем да го направим, защото сме жени ГЕРБ. А увереността ми идва и от това, че този форум ще даде нов импулс за активност от всички нас. Убедена съм, че жени ГЕРБ, благодарение на всеки един от нас, може още по-активно да отстоява принципите и политиките на партията, да бъде новатор и гради. Само така, всички заедно, ще допринесем за една по-развита и по-сигурна България, за една по-справедлива и по-просперираща Европа. И без да бях предвидила събитията в Париж, бях замислила да завърша с цитат на песента «Една жена». Песента «Една жена» беше създадена по случай 8 март 2013 година от ООН жени, за да отбележи дейността на всички международни институции в полза на жените. Тя казва следното. Ние всички сме една жена. Тя се изправя и ние отстояваме така себе си. Благодаря на ГЕРБ, че всички ни държи изправени и с хъс за работа за България и Европа. И благодаря на ГЕРБ, че защитавайки жените, така отстоява и себе си. Благодаря ви много.